27 януари започна плащането на местните данъци и такса за битови отпадъци за 2016 година, съобщи на кметска оперативка днес заместник кмета Елка Димова. Започнала е подготовка на писмата, които ще получат гражданите, като от тази година в тях ще бъдат описани и така наречените недобори. Освен информацията данък недвижими имоти, такса битови отпадъци и данък моторни превозни средства за 2016, там ще има информация и за всичко неплатено назад в годините. Давността не се прилага служебно, т.е. дори да има давност, лицето трябва да дойде, да предяви искане, моля, погасете ми по давност тези задължения, така че това е нужна информация. Елка Димова припомни още. Днес изтича последния срок за подаване на патентните декларации за тази година. От утре всъщност всички закъснения ще подлежат на административна санкция. Днес също изтича и последния срок за плащане на първата вноска по патента, както и последен срок за плащане на целия размер на данъка с отстъпка. Справки за задълженията могат да се направят на място в дирекция местни данъци и такси към общината и на интернет страницата й. Проверката се извършва с персонален пин-код, който се получава от служителите в дирекцията. Община Добрич ще обучи и осигури работни места на 34-ма добричли. Това ще стане по проект Активни заедно. Той е насочен към младежи до 29 години, които не учат, не са професионално ангажирани и не са регистрирани в бюрото по труда. Целта на този проект е да се мотивират тези хора, да се информират и да могат да получат професионална квалификация по професията работник в озеленяване. Ще се отберат 52 души, от тези 52 души, 34 души ще бъдат назначени на работа в нашето общинско предприятие устойчиви дейности и ще бъде точно в момент, в който имаме 34, да, имаме нужда от тези хора, а обучението ще продължи 52 дни и точно от април някъде до края на септември те ще бъдат заети. Ангажиментът на общината е да подпомогне практиката на тези хора и след това да бъдат наети на работа. На този етап няма да се закриват или сливат учебни заведения в Добрич. Това заяви за телевизия Добрич заместник кметът доктор Емилия Баева. Тя уточни, че броят на учениците, завършващи 7-ми клас, намалява, но се опитват да задържат ситуацията до влизане в сила на новия закон за образованието през август. Нашето решение беше да си останат паралелките толкова колкото са до момента, за да може да има една дума подбор, която може би не е най-правилната, но в крайна сметка родителите и учениците да имат право да се избират и в зависимост от това и от тяхните желания, нали, някак си по естествен начин да бъде решено дали в някои училища неминуемо трябва да има съкращаване на паралелки. По този повод и в Комисията по образование и наука към Общинския съвет обсъждахме с регионалния инспекторат, с доктор Боев и с неговите сътрудници. Не успяхме да стигнем до единно становище, защото желанието на инспектората, което беше защитено и в областния съвет по заетост, е да бъде намалена една паралелка в плана прием след 7-ми клас на езикова гимназия и желанието на математическа гимназия за още една паралелка след 7-ми и една след 8-ми клас практически не се удовлетворяват. Доктор Баева коментира искането на бизнеса да бъдат приети административни начини за пренасочване на деца от елитните гимназии към професионалните. Не можем да кажем, че ние ще имаме училища само за подготовка на кадри, които са нужни, за да останат в нашия регион. Това не е за нас така най-оптималната общинска политика. Ние трябва да имаме достатъчно училища, които да не са професионални, но бъдат профилирани, които да подготвят и деца, които ще продължат образованието си. Според доктор Баева, това, което се случи с техникумите, не е най-доброто решение. Закриването на един строителен техникум, нали, който беше един от водещите техникуми, а нуждата от строителни техници е ясна на пазара, не е най-доброто, което ще се случи в нашия град. Затова ние смятаме, че в тази насока предстои, ние също обмисляме общинския кметски екип една среща с бизнеса, за да видим в какви точно насоки ще бъдат насочени тяхните виждания. Не бива обаче да минаваме от едната крайност с много общообразователни училища до другата, превес на професионалните училища. Ще трябва да се търси баланса, за да се връщат младите хора в града, след като са получили образованието си извън него, коментира още Баева.
Представители на Асоциацията на индустриалния капитал в България се срещнаха с бизнесмени от Добрич. Целта ни е да предоставим максимална информация на своите членове, да защитаваме интересите и основно да преговаряме с парламента, с законодателната власт и с изпълнителната власт, с идеята да се обърне лице към българската икономика, защото без икономика държава няма. Подобряване на бизнес средата е един от основните приоритети на асоциацията, заяви доктор Милена Ангелова, главен секретар на асоциацията. Ето днес сутринта Асоциация на индустриалния капитал в България отново внесе в Комисията за защита на конкуренцията писмо, с което настоява да се разследва има ли или няма картелно споразумение на пазара на горива в България. Вие знаете, че в момента в цял свят падат цените на енергоносителите. Само в България горивото не намалява своята цена, напротив, даже има драстични разлики между Варна, примерно, и Шумен. Така че шуменските фирми сега ни се оплакаха, че ходят да зареждат във Варна гориво, включително с туби и с бидони. Според представителите на асоциацията, парадоксално е цената на тока за бизнеса да е по-висока, отколкото за домашни нужди. Едно предприятие, което купува колкото 5000 апартамента, да плаща на 20 киловолта цената, която плащаме вкъщи, а вече на дрем да му е за по-скъпо, отколкото вкъщи. Тоест, това е една изкуствено прехвърлена тежест към бизнеса. От асоциацията настояват минималната работна заплата да не се определя административно, а съобразно реалната ситуация в страната. От миналата година до сега минималната заплата се дигна с над, мисля, че около 25%. А ръста на българската икономика се очакваше да бъде 1-2. За миналата година нямаше да бъде 0, ако не е отрицателен. Значи не може да не се дига ръста, да се дига производителността, а да се дигат е така без контролно заплати. Да, ние трябва да гоним Европа, ама никой не създава икономически условия. Ние се борим за по-добра бизнес среда. Това е нашата цел. На бизнеса в Добрич бяха представени възможностите за достъп до оперативни програми, тъй като до 2020 година е последния шанс на фирмите за по-лесен достъп до грантови схеми за насърчаване на конкурентноспособността им. По нови правила ще бъдат определени участниците в тази годишния базар на мартеници. Това стана ясно на среща в общината днес. Нов регламент, нов правилник, където ще има ограничение първо на физическите лица, които могат да вземат местата, и юридическите също. Тоест, че ще има ограничен брой места за всяко едно физическо и юридическо лице. И сме се опитали да направим регламент, в който да избегнем опашките, които са били през годините назад пред общината. Знаете, има много спекулации, че в момента един човек е взимал доста места, после ги е препродавал и така нататък, и така нататък, но във вторник при мен на приемния ден дойдоха представители, които участват на този базар, и сме разговаряли за това как можем да сложим някакви ограничения, така че колкото се може повече хора да вземат участие в базара. След като бъдат събрани заявления, жребий ще определи кой кандидат кои места ще ползва. В голямата зала на общината да присъстват и да участват в жребий, който по един недвусмислен и прозрачен начин да покаже кое место се е избрал. Целта е да няма спекулации и да се избегне среднощното чакане за подаване на заявление, обясниха от кметството. След края на базара е предвидена още една среща, на която да се изчистят регламента и правилника за следващата година. Конкурс за най-добро домашно вино реколта 2015 организират традиционно община Добрич и къщата на виното. Това съобщи заместник-кметът доктор Емилия Баева. Тя сподели части от регламента на конкурса. Проби от виното до 11 февруари се събират в къщата на виното на улица Василевски, номер 7. Тричленна комисия оценява вината съгласно правилника за устройство и дейността на дегустационните комисии. На спечелилите конкурса ще бъдат връчени грамота и предметна награда, и те ще бъдат обявени на 14 февруари в 11 часа в комплекса Стария Добрич. Конкурса могат да участват частни производители от община град Добрич със собствени червени и бели вина.
Спиране на финансирането на някой от спортните клубове в Добрич няма да има. Категоричен бе кметът на града Йордан Йорданов. Той поясни, че се работи за увеличаване на финансирането им. Специално за разпределението на финансите в спортната комисия. Пак го казвам, за последно ние работим в посока евентуално увеличаване пропорционално, разбира се, не само на един клуб, но и на другите клубове, увеличаване на финансирането от общината. Това означава, че пример давам и футболни отбори, волейболни, и хандболни, и другите по-малки отбори да получат подобаващото увеличение, но с уговорката, че това трябва да стане в следващите месеци, след като се види и постъпленията в бюджета и съответно да бъде предприята актуализация. Кметът на града поздрави целия спорт на Добрич за доброто представяне на отборите през изминалата седмица. Започваме от футбола. Нашите момчета се представяха достойно и в последната си контрола се поздравиха с победа. Също така волейболният отбор събота постигна поредна победа, за което поздравление. Хандболният отбор също, младежите, ако знаете, юношите всъщност в Шумен се представиха също много достойно и до момента са без загуба. И не на последно място, е клуба Попуване Добружа, мисля, че спортен клуб Добружа. Така че поздравления на момчетата. Надявам се в бъдеще да се представят все така достойно и да ни радват. Заповядайте в Пиано бар Мелоди в хотел България в Добрич. Пиано бар Мелоди ще работи за вас всеки петък и събота. С музика на живо и най-добрите изпълнители, купонът винаги е на макс. Пиано бар Мелоди – вашето място за забавление. Резервирайте сега! Абонаментно счетоводно обслужване на вашата фирма на изключително изгодни цени. Професионални консултации. Съдействие при регистрация на нова фирма. Попълване на годишни данъчни декларации. Подаване на годишни финансови отчети към търговски регистър. Сътрудничество при избор на фирма за трудова медицина. Подарък първомесечна такса при сключване на абонаментен договор. Счетоводна къща Glory. Добрият избор. Червеното е твърдо, мощно и логично. Жълтото е еластично, блестящо и напрегнато. Шоколадът е тъмно лилав и кара дъхът ти да ухае на тъмно синьо. Удоволствието е оранжево. Не е истина. С дигиталната печатна машина на ArtPrint можете да усетите всичко това. Отпечатайте експресно вашите рекламни материали. Зона ArtPrint. Добрич. Улица Васил Левски 7. Телефон 60 44 48.